преминем към следващата презентация на госпожа Таня Илиева. Тя е водещ консултант в разработване и управление на европейски проекти за бизнеса и администрацията. Притежава 17 годишен опит като консултант, оценител и финансов контрольор в 15 национални и европейски програми. Консултирала е над 200 европейски проекта за трансгранично и транснационално сътрудничество на стойност над 150 милиона евро. Дългогодишен треньор и преподавател по създаване и изграждане на финансова устойчивост на сдружения, мрежи и клъстери. Гост-преподавател в Американския университет в България по подготовка, управление и отчитане на европейски проекти. Да посрещнем госпожа Таня Илиева, евроконсулта. Благодаря. Добър вечер на всички. Много ми е приятно, че сме заедно тази вечер. Искам аз също да започна с благодарствени думи към Ива, която ме намери в интернет, бях в Америка и така се запознахме първо дистанционно. И Ива ми сподели нейната идея, всъщност нейните идеи за развитие на бизнеса, всичко, което тя би искала да развива. И така решихме да работим заедно. Ива, благодаря много за поканата, да съм лектор тази вечер, да участвам в дамския клуб. В ваша чест дори си купих обувки на високи топчета. Тя е член, една от първите дами, която се записа така с цялата готовност. Така че благодаря, Таня, че ни се доверихте. Аз също благодаря и добре дошли на всички. Надявам се този форум да е много полезен за вас тази вечер. Тъй като се занимавам с европейски проекти, решихме с Ива да ви разкажа така, бих казала накратко, за европарите за бизнеса до края на 2016 година и 2017 година, тъй като основният фокус на групата тук е все пак развитие на бизнес предприемачество и женска солидарност, бих казала. Това, което ще ви разкажа накратко, са европарите за бизнеса, кой може да ги получи и как може да ги получи. Преди да преминем към самата тема, искам да ви разкажа накратко за себе си в рамките на една минута. Дамата ме представи, за което благодаря. От 17 години се занимавам с европейски проекти и много искам да спомена, да благодаря и на Илонка Александрова, която е с нас и е много важен човек от моя живот. Тя ми помогна, с нея работихме, когато дойдох за първи път в София преди 15 или 16 години. Илонка, благодаря много. За мен е удоволствие отново да сме заедно. Така, след това, какво включва тези 17 години? В 15 национални европейски програми имам честта да участвам като експерт и специалист, което включва над 500 оценени проекта, т.е. аз отговарям за оценка на качеството на подадените проекти за над 150 милиона евро, 200 аудитирани проекти, от 8 години работя като финансов контрольор по изпълнение на проекти, т.е. след кандидатстването, проектите, които се изпълняват, аз съм един от експертите, които правят възстановяването на разходите. И тази снимка е колаж с Европейската комисия, с един мой успех, с който много се гордея. Аз съм един от 7-те експерти на европейско ниво, който консултира Европейската комисия в програма Орбакт, която отговаря за развитието на регионите, включително за развитие на бизнеса. Така, и сега да видим колко пари може да получите от европейските програми. Тъй като видях, че господин Халачев ще бъде тук, много се радвам също, че сме заедно и той ще говори за програмите, за които може да се кандидатства директно в Европа, в Брюксел. За мен остана да ви разкажа за какви пари има за бизнеса в България, т.е. какво може да направи всеки един предприемач, всяка една фирма, как да кандидатства в България, за да получи финансиране. И тъй като има, спрях се на две основни програми, които финансират бизнеса. Едната е със социална насоченост, социален елемент, бизнеса като социален партньор с грижа за хората. И втората насоченост е на бизнеса вече като изграждане на конкурентоспособността на самия бизнес. По отношение на първата тема за бизнеса като социален партньор.
Въпросът е как да похарчим до края на годината и може би до половината на следващата година 245 милиона лева. Сега ще ви кажа за какво. Единственият начин да усвоим тези пари и да останат те в България е като подготвим проекти и ги изпълним. Друг вариант просто нямаме. За да ги усвоим, можем само чрез кандидатстване. Какво ни предлага Европейския социален фонд? Какво можем да направим с тези пари? Ако имаме идея за стартиране на собствен бизнес или ако имаме бизнес, който е сравнително млад, на не повече от 3 години, ние можем да получим финансиране за този бизнес. Също така, за да бъдат условията по-добри във фирмите, Европа ни дава пари за безопасни условия на труд, мерки за заетост, квалификация на работната сила и социално предприемачество. Сега с по няколко думи за всеки един от тези елементи. След така. Първо, подкрепа за предприемачество. Ще се отпуснат 20 милиона лева за кандидатстване за хора, които искат да развиват бизнес. Ще се отпускат до 50 хиляди лева. Очаква се схемата да се пусне до края на годината. Като в тези средства се очаква да могат да се възстановяват разходи за заплати, за бизнес план, маркетингов план, ако е необходима някаква машина или оборудване на офис, софтуер, за да стартирате бизнеса, да получите така наречената начална помощ за предприемачество. Все още не са ясни конкретните изисквания, кой ще може да кандидатства, как ще се класират кандидатите, но предполагам, че в края на лятото, началото на есента, това ще бъде вече известно. Една схема, която тече в момента е крайния срок за кандидатстване е утре, но просто ви я давам като възможност. Така някой виждам, че си говорят, познавате схемата. Това са добри и безопасни условия на труд. 80 милиона лева са отпуснати, като фирмите имат право да кандидатстват за по-гъвкави системи на заетост на служителите, да могат, ако имат необходимост, да осигурят транспорт за тях или някакво специализирано работно облекло или специална вентилация, осветление, имат възможност фирмите да кандидатстват в момента, като финансирането е на 100%, т.е. от фирмите не се очаква да дофинансират, микро, малки и средни предприятия да дофинансират самите бюджети. Обученията за заети лица, тъй като казах, че това е социалното направление, Европейския съюз иска да подпомага фирмите от една страна да си наемат служители, ако имате нужда от служители, които да наемете във вашата фирма. От друга страна, ако имате нужда тези служители, които наемате, да бъдат с по-висока квалификация, нещо, което е специфично за вашия бизнес, можете да кандидатствате за да получите финансиране първо за заплати за вашите служители до 12 месеца. Заплатите на вашите служители ще ви бъдат безплатни, плюс специално обучение, което е необходимо за вашия бизнес, като има два варианта. Единият вариант за кандидатстване е чрез процедурата, която може би познавате, ново работно място, която включва и оборудване. Освен заплати, освен обучение на служителите и оборудване за работните места. А другия вариант е схемата, която съм избрала. Това е през бюрата по труда. Доскоро имаше такава отворена възможност. Тя се отваря периодично. Всяка фирма, там където е регистрирана със седалище по постоянен адрес, има право да се регистрира в самото бюро по труда и да заяви колко хора са необходими, за какви длъжности и трябват. И това е една възможност за бизнеса да получи подкрепа за работни заплати и за квалификация на служителите. Също така ще се отпуснат 15 милиона лева за развитие на социалното предприемачество. Това означава, че във фирмите ще се получава финансиране, когато се наемат хора с някакви проблеми. Ще може да се включи психологическо консултиране, различни групови терапии, за да могат хората да бъдат интегрирани в работния процес и, разбира се, ако е необходимо, да се осигурят условия, които са подходящи за хората, които са в неравностойно положение. Тази програма позволява българския бизнес да работи с партньори от чужбина
По линия на транснационални и дунавски партньорства 20 милиона лева ще се отпуснат, подобно на това, което току-що разказа и господин Халачев, но разликата е, че тук ще се изисква много по-малко партньорство. Например, ще е достатъчно, ако вие като фирма си изберете сходна фирма, например от Белгия или Франция, няма значение откъде, ще бъде достатъчно дори и само две представители на две държави да участват. Като идеята на това финансиране е да се свързват предприемачите от различните страни на Европа и да си обменят добри практики. Да се види, например, ако сте в сектора на производството или на някакъв вид бизнес услуги, да пътувате в друга държава и да видите по какъв начин там този бизнес работи, какви са условията и да си изградите партньорство. Например, вие можете да, чрез това партньорство да разширите своя бизнес и в други държави. Така, това бяха основните възможности, по които могат да бъдат усвоени тези 245 милиона лева. Подкрепа за стартиране на предприемачество 50 хиляди лева, специфичните условия за заетите, специфичните обучения за заетите лица през бюрата по труда с заплатите, добри и безопасни условия на труд, казахме гъвкавото работно време и транспорта и системите за управление на човешките ресурси, развитие на социалното предприемачество, включване на повече хора от неравностойни групи, включително жени, които по някакъв начин са останали извън на пазара на труда, или жени от по-маргинализирани групи или общности, селски райони и така нататък. И транснационалните партньорства, ако желаете да си сътрудничите с бизнеси от други държави. Другото направление, за което искам да ви разкажа, е по какъв начин Европа подпомага българските фирми, за да станат конкурентни, да бъдат конкурентен партньор. Тук вече грижата е към самия бизнес. Другото направление беше грижата към хората, сега вече е грижата към бизнеса. Тук имаме за задача да похарчим 235 милиона евро. Виждате колко много пари са планирани от нашата държава, колко различни програми са разписани и възможности. Наш ангажимент е на всички, като предприемачи, като неправителствени организации, като бизнес клубове, като общини, да създадем проекти, да направим анализ на своите нужди, на своите идеи, да ги превърнем в проекти, да намерим най-подходящите програми и да останат тези средства в България. Защото ние всяка година имаме отчисления, вноска в европейския бюджет, срещу която получаваме около 16 милиарда и половина евро имаме да похарчим до 2020 година. И тези пари, те няма да ни бъдат подарени, нито ще ни бъдат дадени. Принципа на европейските средства е принципа на възстановяването. Тоест, ако искаме да получим тези пари, ние трябва така да се мобилизираме, да можем да ги усвоим, да можем да ги похарчим и в най-добрия случай с аванс и на траншове да ги получим обратно като възстановяване. По отношение на бизнеса, 4 основни направления се финансират тази година. Иновации, както каза и господин Халачев, изключително приоритетно направление. Клъстери, след малко ще ви кажа по няколко думи за всяко от тях. Управленски капацитет за предприятията и енергийна ефективност. За иновациите минаха 2 схеми, може би сте запознати. Например, вие имате идея да създадете някакъв нов продукт или нова платформа или някаква нова машинка, която смятате, че ще е много полезна за хората или за бизнеса. Едното направление е Европа отпуска средства да си съберете екип специализиран, който да разработи тази иновация. А второто направление, ако вече сте открили регистрирана иновация, нещо ново, което ви харесва, искате да закупите правата за него, да започнете да го произвеждате и да го продавате. Като за разработване на иновации можеха да кандидатстват и абсолютно новосъздадени фирми, вчера, които можеха да бъдат създадени. Развитие на клъстери. Това е схема, която ще я пуснат съвсем скоро. Искам да ви обърна внимание, че клъстер означава обединение на фирми, обединение на физически или на юридически лица, като може да са
В това обединение може да има неправителствени организации, може да има общини, може да има фирми, може да има единични физически лица. В България ние нямаме законово определение за клъстер, нямаме закон за клъстерите. Имаме по закона за юридически лица с нестопанска цел нашите клъстери, това са всички сдружения, в които членуват на доброволен принцип, членуват членовете, които имат право на глас в общото събрание. Както е, например, Обединени бизнес клубове на господин Халачев и може би Ива ще направи от този бизнес клуб, ще го направим като сдружение, за да може всички ние да бъдем членове. Да, точно така, за да станем клъстер. За какво се отпускат парите за тези клъстери, тези 20 милиона лева, които сега ще отпуснат, казах съвсем скоро, ще се отпускат пари за новосъздадени клъстери и за организации, които имат повече опит, като в зависимост от това дали сме новосъздадени, с по-малко или с повече опит, бюджета, за който ще можем да кандидатстваме, ще има различни размери. Това все още не е ясно. Съвсем скоро ще стане ясно. Самите разходи, които ще можем да финансираме, е изграждане на сдружението като заплати, офис, оборудване и дейности за пътуване и създаване на връзки с други такива обединения от Европа. Тоест, когато има конференции или панаири, които са свързани с предприемачество или различни форуми, на които се събират много фирми, в бюджета ние можем да заложим всички разходи по пътуване на нашето сдружение, да си направим каталог, да представим всички фирми, които членуват в клуба, да имаме рекламни материали, маркетингова стратегия и така нататък. Така че ако ние искаме да развиваме клуба в тази посока, тази схема за развитието на клъстерите, това финансиране ще е много подходящо. Така. Следващото нещо е развитие на управленския капацитет на малки и средни предприятия. 30 милиона евро се отварят всеки момент към Министерство на икономиката, като идеята за развитие на управленския капацитет, това отпуска се финансиране до 90% за всички български фирми, които разбира се отговарят на подробните условия на програмата, но фирми, които искат да си лицензират с стандарти за управление на качеството или имат нужда от разработване на специален софтуер за управление на бизнеса. Например, ако вие се занимавате с производство или имате софтуерна фирма, този софтуер не може би не е много подходящ пример, но имате фризьорски салон с много клиенти, може да си разработите специална програма, която да ви води статистика за всички клиенти, да ви записва часове, да е свързана с издаване на фактури. Просто да знаете целия бизнес, може да си поръчате в тази програма за управленския капацитет такъв софтуер. И последното, това е енергийна ефективност за малки и средни предприятия. Аз съм включила и големи, защото ще има и схема за големи предприятия, общо 140 милиона евро. Това ще бъдат мерки за подобряване на енергийната ефективност в офисите, в бизнес градите, в производствата, смяна на дограма, нови инсталации, соларни панели, всичко, енергийни одити, всичко, което е свързано с това всеки месец бизнеса да плаща по-малко разходи за електроенергия. И това са тези 235 милиона евро за иновации, за клъстери, за управленски капацитет и за енергийна ефективност. Така, и сега, какъв е правилният избор за вас? Дали успяхте да намерите себе си някъде в тези възможности за финансиране? Това, което аз мога да ви предложа като консултант, това, което правя с моите клиенти, ние се срещаме на консултация, като предварително правим анализ и проучване на нуждите на всеки един клиент, идентифицираме каква е бизнес идеята, виждаме какъв е статута на самия клиент. Обичам да казвам, както когато отидете на лекар, лекарът не ви предписва рецептата от вратата, а първо пълна кръвна картина и така нататък, за да може да ви даде най-подходящата рецепта за вас. Затова за всички, които биха искали да работим заедно и да направим такава консултация,
Имам за вас една оферта. Цената на консултацията е 240 лева. За всички тази вечер, които се запишат, предлагам два бонуса. Единият е 50% намаление, консултацията става 120 лева. И вторият бонус е втора идея безплатно. Консултираме втора бизнес идея безплатно. Това са моите контакти. Благодаря за вниманието. Имате ли въпроси? Да. Може би аз да му подам микрофон. Докато Таня снече след това няма да можеш да получите презентацията, ще имате и нейни контакти, но все пак господин Пряс може. Благодаря ви. И споменахте, че утре стича тази социално насочена програма за подобрение на условията на труд. Моят технически въпрос е: това е еднократен акт, който утре свършва, който кандидатска да, или се очаква през годините от 20-та година да има повторение или други неща? Може ли да включим втори? Да, включим. Благодаря за въпроса. Към момента не може да се отговори еднозначно. Самата програма има бюджет от 895 милиона, които са разпределени в различни направления. В момента се пускат бюджет за всяко едно направление, оценяват се проектите и след това се вижда какъв ресурс остава наличен. И вече към 2020 година, може би още до година 17-та, ще започнат да излизат на ново схемите, както ново работно място, така и безопасни условия на труд. Може би това е важно да спомена. Всяка една финансираща програма по споразумение с Европейската комисия е длъжна да публикува програма за годината. Тоест, която се актуализира сравнително често, в началото на всяка една година знаем кои точно приоритети, например, както вас ви интересуват безопасните условия на труд, дали ще бъдат отварени за кандидатстване и за финансиране през съответната година. Но ако вие имате желание да финансирате подобни разходи от безопасни условия на труд, ние бихме могли да намерим и друга програма, която позволява такива инвестиционни разходи. Тоест, програмите от една страна не са универсални, но от друга страна те взаимно се допълват. И ако вашия бизнес, да речем, е в по-малка община, може би програма за развитие на селските райони е по-подходяща. Ако вие сте в София, но пък нямате 3 години и не отваряте на изискванията на конкретната конкурентоспособност, може да потърсим към Европейската комисия кандидатстване. Затова е важно да видим кой сте и какви са вашите нужди и къде се вписвате в програмите. Други въпроси? Да благодарим на госпожа Таня